Здравейте, пичове, и добре дошли в това видео. Днес ще разгледаме този, всъщност, доста добър телефон на Xiaomi Poco X3. Poco като цяло вече е отделен бранд от Xiaomi, но за мен все още си е Xiaomi телефона, все още използват също мини, но Xiaomi все още правят телефоните си по абсолютно същия начин и това е много добре, защото за тези пари, този телефон в момента намаляе на 469 лева, може да го намерите на smartphone.bg и между другото с промокод Venom може да си намалите още от цената, защото работи за намалени продукти, но за тази цена просто няма какво да бие този телефон, дори близо до тази цена няма нищо, което да бие този телефон и за това ще си поговорим за него в това видео, какви са му плюсовете и кои са някои от минусите, които е трябвало Xiaomi така да ги ставят, за да може този телефон да бъде на тази цена. Нека видим първо какво има в кутията. Както много от телефоните на Xiaomi, този идва с кейс в самата опаковка, което си е супер. Да, кейса не е нищо особено, просто прозрачно кейсче, но хей, дават ви го допълнително. Отдолу виждаме телефона и конкретно тази версия на телефона е с синият цвят, има и с сив цвят на сайта, има 64 гигабайтова версия, има 128 гигабайтова версия, вече тук си избирате вие как искате да изглежда и колко памет вътрешна ще ви е нужна, за да можете да го използвате. Също така в кейса имаме включена бърза зареждачка от 33 вата и USB Type-C, естествено, използваме за зареждаме този телефон. Така, Xiaomi твърдят, че батерията, която между другото е 5160 мАч, много, наистина голяма батерия, и ако я използвате, ако използвате телефона не чак толкова, ще ви издържи съвсем спокойно 2 дори 3 дни. Но цял ден е почти на 100% гаранция, че този телефон ще ви издържи колкото и да го използвате. Но това, което Xiaomi твърдят за батерията, е, че за 30 минути можете да заредите от 0 до 62%. Тази голяма батерия се зарежда толкова бързо и също така на 100% се зарежда за час и нещо, час и малко, което пак е доста добре. Имате бързо зареждане и голяма батерия. Просто няма да имате никакви проблеми да се притеснявате с батерията, както на някои други телефони, например iPhone. Като споменах iPhone, нека го сравним като размер спрямо iPhone 12, да видим колко по-голям е Poco X3-ката. Доста по-големи чак си е, между другото, както може би виждате. 6,67 инчов дисплей с HDR10, LCD е, не е AMOLED, но... Този дисплей е с 120... Добре, защо само се заключваш? Защо само се заключваш? Тук и ме дразни. Но има 120 Hz refresh rate този дисплей, което означава, че имаме 120 изображения в една секунда. Може да си го включите като опция от настройките, защото по подразбиране е 60 Hz. Слагате го на 120 Hz и става супер мазно, супер гладко и просто уникално за използване. Просто като штракване е всяко едно натискане върху дисплея, наистина е прекрасно и дори когато го използвам до iPhone 12-ката, този просто си е по-мазен и по-гладък. Не знам как са успяли Xiaomi да го направят, а iPhone-а знаете, че е 1700-800 лева, това нещо тук е 400 и нещо лева и е по-мазно за използване, по-гладко за използване от iPhone-а. Скандално абсолютно. Да поговорим за външния вид малко. Отдолу, както казах, имаме USB Type-C, зареждаме телефона, имаме жак за слушалки, супер нещо, което започна да липсва много последните години. Също така имаме и говорител, който между другото става стерео говорител, когато се комбинира с този отгоре и телефона вади доста добър звук. Отпред Xiaomi са използвали просто точковия дизайн за селфи камерата, който на мен ми харесва, супер дискретен и по никакъв начин не пречи в никакви апликации, дори когато гледате клипове в YouTube няма да има никакви проблеми, според мен няма да ви дразни въобще, просто добър дизайн са използвали. Отзад виждаме 4-те камери, които Xiaomi са сложили, стандартна 64 мегапикселова камера, 13 мегапикселова ултра широка, също така имаме depth сензор, както и 2 мегапиксела макро камера, която най-вероятно няма да използвате, изглежда отвратително, но да си поговорим всъщност за камерите, как изглеждат, снимките и видеото, нека ги видим. Също аз съм доста доволен. Не мисля, че просто за тази цена можете да намерите телефон, който да прави по-добри снимки и по-добро видео. Можете да видите, тук съм надписал от коя камера са заснети снимките и заснети видеята. Според мен наистина изглеждат доста добре, особено имайки предвид цената и клиповете ги снима на 4K 30 кадра в секунда, но това не е всичко. Защото Xiaomi обикновено, т.е. Poco, извинявам се, са марка, която с времето правят телефоните си по-добри и тук дори не преувеличавам, защото Poco фона ми, когато го взех, снимаше точно на 4K 30 кадра в секунда. И ти си взимаш този телефон с тази мисъл. Обаче след известно време пуснаха апдейт, който направи телефона ми на 4K 60 кадра в секунда да може да снима. Ти просто дори не си го очаквал. Ти просто дори не си очаквал телефон, който те го рекламират, че снима 4K 30 кадра в секунда, пускат един апдейт
и сниман вече на 4K60. На мен менюто много ми харесва на Xiaomi, свикнал съм с него. Имате много кустомизация там, можете всичко да си настроявате, dark модовете, камерата също има страшно много опции, имате vlog мод, кратки клипчета, slow motion-и. Xiaomi абсолютно винаги са се справили доста добре с менютата им, с апликациите им, работят много добре. Като цяло устройствата им се държат доста добре, да поговорим малко и за хардуера. Както казах, имате две версии, имате 64 гигабайтова и 128 гигабайтова версия на този телефон. Snapdragon 732G, който е mid-range процесор, може да очаквате просто mid-range представено от него, но това не означава, че някъде ще ви бози, това не означава, че някъде ще имате забавяне, защото имате и 6 гигабайта RAM включени в този телефон, така че можете да си отваряте стабилно апликациики и да не ви хълца. Както казах, имате две опции, 64 гигабайтова и 128 гигабайтова версия. Еми, според мен сега, ако искате да го използвате дълго време този телефон и да не се занимавате да триете наляво надясно разни работи, вземете си просто 128 гигабайтова, тя е около 520 лева, ако не се лъжа в момента. Не е чак толкова по-скъпо от 64 гигабайтовата и според мен си струва, но имате и опция за карта памет да сложите. Така че или си вземете карта памет, която също ще ви излезне горе-долу толкова, ако просто вземете 128 гигабайтовата версия, или си вземете 128 гигабайтовата версия. Два слота за SIM, като нали, ако използвате карта памет, имате реално само един слот за SIM. Имате и NFC, дори го има в името на телефона. NFC-то е доста полезно, не знам защо са го сложили чак в името на телефона, но може би защото китайските телефони обикновено, които са на тази цена, нямат NFC като функция. Според мен е доста полезна, аз много често използвам NFC, можете да си сложите в Google Pay дебитните карти и когато отидете в някой магазин, просто да си плащате с Google Pay, просто с телефона, без да си вадите документите от джоба. Полезно е и според мен си струва да имате NFC, просто ви улеснява живота. Имате сензор за пръстов отпечатък, който се намира отстрани на Power бутона и това според мен е доста добро място, на което да го сложат. Да, вече никой не слага отзад на телефона сензора за пръстов отпечатък, макар че на мен това ми беше любимото място, просто много удобно, много естествено. Но хей, пак, когато хванете телефона в джоба си, вие можете със самото изваждане от джоба да си сложите палеца на Power бутона и да го отключите, защото става адски бързо, можете в момента да видите колко бързо се отключва телефона с този пръстов отпечатък. Скандално е и наистина се радвам, че са го сложили отстрани, а не под екрана. Наистина под екрана нямаше да бъде готино. Между другото и Asphalt 9-ката току-що ми се изтегли. Бях забрал да изтегля игра и да я тествам, за да ви покажа как върви. Така че сега ще го направим на живо, докато снимам самото видео. Със сигурност не върви на 120 кадра в секунда, но това и очаквах, между другото, ако трябва да съм честен. Графиката изглежда окей, само че не ми харесва, че постоянно... На мен ли точно ще ми обясняваш как се дрифти? Моля ти се, не ми обяснявай точно на мен как ще се дрифти. Много добре, знам. Добре, айде и нитро. Добре. Насякъде е задължително нитро да се сложи. Ами играта върви окей, да ви кажа, но по-скоро около 30 кадра в секунда виждам аз. Не е чак толкова гладко, колкото бихте искали да видите, ако сте някой геймър, но хей, аз не съм геймър, често казвам, не ми пука, искам просто да си влизам в YouTube, да си гледам клипчетата. Много мразят тъпи туториали, наистина. Ще повърна от... О, добре, окей, тройно салто направихме. Играта върви окей, наистина, приемливо е. Не е гадно, не мога да кажа, че е гадно, не мога да кажа, че е супер гладко. Просто получавате средно добър експириенс, докато играете игри на този телефон, особено тежки като Asphalt 9-ката, например, но ако играете нещо по-лекичко, не би трябвало да имате абсолютно никакви проблеми. Все пак това е телефон за 400 лева и прави всичко много добре, освен това да играе игри. Според мен това да играе игри просто го прави добре, не го прави супер добре, но навигирането в менюто, скоростта на самия екран наистина е скандална, батерията издържа доста, камерите за тази цена според мен също са доста добри, наистина Poco X3 един телефон, който си струва според мен да си вземете, освен ако не искате специално да играете игри на него. Има някои други така малки неща, които Xiaomi са, нали, не са могли да ги сложат просто за тази цена. Както казах, дисплея е LCD, просто няма да е най-светлият дисплей, когато излезнете навън и е ярко слънцето, но според мен пак ще си виждате, защото на Pocophone е горе-долу същия дисплей и аз нямах никакви проблеми да си го използвам през деня. То си има една автоматична настройка, софтуера вижда, че е супер светло навън и като че ли ви увеличава малко контраста по изкуствен начин, абе като цяло просто навън се вижда, не се притеснявайте за това. Тялото също така не бих казал, че е супер премиум, защото отзад това, което е на гърба, просто си е една пластмаска, която те са полирали да изглежда лъскаво. Също така, може би всъщност единствения истински минус на този телефон, сега ще ви го кажа към края, защото трябва да сте готови, идва с
много инсталирани неща предварително и просто трябва да ги разкарате. Просто разкарайте ги тия глупости, има някакви игрички инсталирани, има Netflix инсталиран, айде Netflix можете да гледате на телефон. Ама има толкова много излишни тъпоти, които идват с този телефон и плюс това от време на време в менютата ви излизат разни рекламки, това го имайте предвид, това просто е много ключово. Нали, сега като си влизате в Facebook, като си влизате наляво надясно, няма да ви излизат допълнително някакви гнусоти, но това е Poco X3, аз лично съм доста доволен от него, въпреки някои малки минусчета, все пак всеки телефон си има минуси. Но това за тази цена да си по-мазен и да си по-бърз в менюто от iPhone 12 е много голямо постижение, наистина според мен. Този телефон, ако искате да си вземете нещо за около 500, 600 лева, 700 дори, просто ги забравете тези неща. Вземете си този телефон за 460 лева и забравете за всичко останало, защото за тези пари не можете да си вземете Samsung, който да е толкова добър, не можете да си вземете Huawei, който да е толкова добър, като цяло не можете нищо да си вземете, което да е толкова добро. Пък ако мислите, че можете, напишете долу в коментарите нещо, което според вас ще бие Poco X3-ката. Ще ми бъде много интересно да видя какво ще напишете, но аз ви казвам от това, което съм проверил абсолютно навсякъде в интернет, просто няма по-добър телефон за тази цена. И да, можете да го вземете от smartphone.bg, промокод Venom, дори когато са намалени продуктите работи, така че няма да имате никакви проблеми. Още даже по-ефтино ще го вземете. Надявам се видеото да ви е харесало, ако е така, дайте палец нагоре и напишете вие какво мислите за Poco X3-ката. Силно ви я препоръчвам, ако искате да вземете, взимайте, не се чудете просто. Просто взимайте този телефон. Обикновено не съм толкова позитивен за нещо, но просто на тази цена няма какво повече да искате, наистина. Абонирайте се за канала, натиснете камбанката и чао до следващия път.